И обещания репортаж от самата баня. Първо да видите фоє. Все едно сме в 5-звезден хотел. Има тук указателни табели. Мъже забранено, в мъжката все още има хора. Има даже и телевизорче. Така, диванче, тук вече малко са полющило, но това са нормални неща. И в женската баня влизаме. В женската баня полющила са малко, между другото. Това е минералната вода, предполагам. Така. Мивки, душове и басенче. Басенче. Така. Тук съм идвал и миналата година ви правих репортаж. Има и по-миналата. Виждаме, че вече малко се е по-амортизирало. Въпреки, че е сравнително ново. Но така или иначе си работи. Хубава прясна минерална вода от сондаж 2. Сондаж 3. ВКП, който се намира тук на една крачка от банята. Така. Айде да видим какво друго мога да видим. Сега жената още не е изчистила, така че не бъдете толкова капризни. Тоалетна има. Душовете вече са успели да са окислят от всякъде. Водата е доста интересна тук. Влизането в басейна по бельо е забранено. Ето това нещо, което ще ви зарадва. Охо, пуснали са лампа, я колко е светло е станало. Първият въпрос, който ще зададат, билетът колко струва едно посещение в тази баня? Билетът за всички е 5 лева. Какво значи за всички билета е 5 лева? Деца, възрастни и така нататък. Викам да няма някакви такива по-привилегировани хора и тъйна. Значи няма млади, няма стари, 5 лева. Това е положението. И още един път сега ще я покажа отвънка. Вече вечерта. Да видите как изглежда. Баня с хотел. Няма такова нещо.